аз съм Сашо 2007 и тук с мене Гоги. Кажи нещо, бе. Гоги БГ. Каза си името. Добре, днес ще играем в този сервер, просто не може да ни се по-хубаво името. Добре, хайде сега влизаме. Тук сме. Човек, бъдна ми! Бъгнало му е. Добре, вие може да не го чувате, но аз ще ви казвам какво казва той. Стоп. Има проблем. След малко ще джойне. Чакайте, интернет ми. Добре. Тук сме задобрели малко. Да. Ето ни е карта. Мурк. Мисли го на момент. Сега смятаме аз да експлорвам, преди малко бих един крипър, който застрашаваше живота на неговия живот и на къщата ни. И знаете, ако за малко не сте ме чували, паднах. Ужас, крипър. Добре, това ще леги. Нещо му бъгва. Да, много ми бъгва, че направо... Да си излез телефона. Не направо ще си спа телефона. Не знам. Той ме прави, ще го убием. Не слей ми, Джон. Защо е? Олеле. Ето ми е добър. Окей. Добре. Къща е някаква на Уич да открия. Добре, след малко ще джойне. Ей, сега ще джойна. Каза, че и сега ще джойне. Чи... Аз съм гладен. Тръгваме. Добре, сега ще приема пауза. Да, кога се включи? Не, включи се. Добре, каза, че му става много скучно да се чака. Сега ще се връщаме. Ах, чи... Добре. Къде не е къщата ни? 6 лева, много странно. Много... Кажа, че Сашо, виждам те! Сашо, виждам те! Виждаш ли ме? Да. Виждам те, ето ти. Човек, провери си подаръка. Да, тук си направихме подаръка, ще си проверяваме. Ей, въдица! Това трябваше. Изстрели. Ама и ти трябва сега да подариш. Аз бях подарил. Така ли? Да, бе. Уау! Много яки неща! Приготвяме и следващия му подарък. Който ще е малко Човек, аз още не съм си взел нещата. Добре, ще го си го отвориш. Освен, че... Ама... Времето му не бери, пап! О, и аз идвам, човек. Добре, това видео ще е много само къщата ни. И добре, да ловяваме една рибка и това е. Ще обиколя тук. Що? Видео тук да кача. Добре, сега... Ми се чака. Да направим следващото видеото. Да, и кравата ни. Ела тук Сашо, как исках да продължим видеото? Иска да се продължи видеото ми. Добре, сега ще го правим това. Добре, вижте ми новия скин. Добре, сега се вижда. Обърни се към камерата, бе. Какво? Обърни се към камерата! Аз ли? Да, ти. Бе, може да не го чувате, ама аз го чувам. Къде е тази огра... Камера! Камера. Ето я, гледай към онова дърво там. И с двамата ви гледаме. Да. Сега ви гледам.
Постоянно въртим камера.